И какво става, хора? Днес ще теглим победителите от там коледния гивой, който беше всъщност за нова година. Трябваше клипа да е качен между 1 и 3 януари, обаче имаше доста хора, които са пратили съобщения за реклама на канал. И имаше доста голяма конкуренция. Така че има 9 канала, мисля, че избрах 9 канала заедно с един приятел ми помага. И са избрани 9 канала, защото днес имаше доста голяма конкуренция и се чудих кои 5 да оставят, така че пък и така бонус, че за дето се забавих през цялото това време. Така че първо обаче ще изтеглим 10 победителя, които са с Steam кода. След това ще ви покажа 9 канала, би трябвало са 9. И последно ще видим кой ще спечели CSGO. Така че просто останете с... До края на клипа ще разберете абсолютно всички победители. Ще гледам да съм максимално бърза, защото ако отделям много време на всеки печелив, клипа ще стане много дълъг, а вие сигурно искате да разберете бързо дали печелите. Така, ето заредени за тук всички коментари. Сега ще избера 10 Steam, т.е. за всеки човек по един Steam код ще спечели, така че нека да почваме. Първият, който печели Steam код е EnderGamer1BG. Да, има точно един коментар. Хубавото на тази програма е, че показва и всеки колко коментара има. Той написал ето точно както бях обяснила. И така, че той печели първия Steam код. Втория печеливш е Петко Кандров. Точно има и той един коментар. Ето и неговия нещо, което харесвам в канала, така че се опитваш да снимаш на различни игри, весели празници. Тия празниците минаха, но все пак се надявам да сте ги прекарали окей. И между другото пиша на всеки един, който спечели, пиша съобщение, за да съм сигурна, че няма някой да си престори на него и да направи някакъв фейк акаунт, така че си проверяйте съобщенията в YouTube, за да разберете, нали, щом вие сте печеливши, просто си гледате съобщенията и трябва да ми отговорите. Аз съм ви обяснила, там съм ви, така че си последете съобщенията в YouTube. Третия победител е True Story, отново един коментар. Така. Поредица на лига, въпреки че аз не снимам толкова често на лига. Също вземам само май 2 или 3 клипа. Но да, ти си третия печеливш. Сега четвъртия, който спечели Steam код е Слави Манолов, обаче има 2 коментара, така че него ще трябва да го пропуснем. Иначе се радвам, че е участвал, но аз обясних, че трябва само по един коментар, защото така всеки има по един шанс да спечели. И четвъртия победител всъщност е The Shadow Phantom. Той има точно един коментар, че си 20 000 лимата, мерси. Любим проекта да пак ти весела коля на всички, така. Окей. Сега петия печеливш е стример Bulldonut. Весели празници, не е ли това канал, харесвам всичко, мерси. Защото виждам, че правиш всичко с удоволствие. Продължай да не забавляваш. Надявам се и ви да продължате да ми подкрепите. Това е петия победител, който печели код. Шестия човек, който печели код е... Уау. Той има 3 коментара. Даваме направо следващия. Шестия човек е... Пак този. Той има 3 коментара. Шестия победител е Chris9997 BG. Така, ето виждате неговия коментар. Thank you. Той е 6-ти победител. Така, седмия победител, който печели Steam код е White Shark. Той харесва ми, че им правиш интересни, така, продължай се така. Любимата му поредица е The Pact. Доста харесвате The Pact и Minigames, между другото, защото четах повечето коментари. Доста харесвате The Pact, Minigames и мисля, че CS бяхте също писали, така че ти си седмия печеливш. Осмия човек, който печели Random Steam код е Методи Николов. Нех си за така, защото си добър билдър, според не е точно така, но мерси. Благодаря, че за милите думи. Ти си... Това мисля, че е 8-я победител, да. Така, 9-я предпоследен победител в Steam кодовете е Владимир Мишков. Неговата любима поредица е отново да пак. Ти мисля, че канал ме е интересен. Мерси, ти си 9-я победител. И последният 10-ти победител в теглянето за тези Steam кодчета е... Няма да е този, защото има 2 коментара. Ето S&K Production. Харесвам на него най-много мини-игрите, Пакта, Юичето и много други. Любимия му клип 11 епизод на Пакта. Той печели последния Steam код. Сега на него ще правя съобщение. Казвам пак, погледнете си съобщенията в YouTube. Трябва да ми отговорите и аз ще ви изпратя кода направо, за да си го въведете в Steam. И получавате някаква рандом игра. Може после да си похвалите в коментарите каква игра сте спечелили и дали на вас да ви е харесала.
и дали сте имали късмет като цяло. Това са оттегленията за Steam кодовете. Сега ще продължим с каналите. И така, хора, сега трябва да преминем към каналите. Тъй като ви казах, имаше доста съобщения и затова и се забави всичко това клипа. Имах около 5896 съобщения. Шиком се, разбира се, имах обаче над 200 съобщения със сигурност и си ги преглеждах. Абсолютно всички съм прегледала. Избрах най-добри 9, тъй като наистина имаше голяма конкуренция и се чудих кои да оставя, кои да махна. Така че реших направо 9 да ви покажа, които наистина си заслужават според мен и надявам се и на вас да ви харесат. Опс. Това е видеото, което беше giveaway. Между другото, доста лайка е събрал, 2500 гледания също. Нека да започнем с първия. Не съм ги наредила по някаква... Кой е по-добър или такова, просто съм... Ще ги цъкаме и така. Първия е FireMix, който само да учим на първата му страница, да. FireMix прави много добри клипове, както виждате, последно е качил преди 3 дни, но си качва често, като цяло. Има си, както виждаме тук, и Survival има и снима и на различни мини-игри. Най-често снима на Minecraft. Вие сами виждате, линк към канала му ще има в описанието, може да го погледнете. Както виждам, има и Facebook страница, така че може, ако искате да се свържете с него чрез неговата Facebook страница. Различни клипове има. Качеството му е добро. Микрофонът му също е добър, в смисъл звука, защото слушах също. И прави според мен интересни клипове. Втория, който съм подбрала е този, надявам се да му произнеса името правилно, Mistkui TV, който снима с фейскам. Да речем, ето последния му клип ще цъкнем. Ето, мисля, че на всеки клип има, не че съм гледала всеки клип, но мисля, че на всеки клип има фейскам. Отново снима на различни неща, както виждате има Outlast, има Don't Starve, има Happy Wheels, има Minecraft, само дето не видях, мисля, че. Да. Доколкото снима, но не толкова често явно. Най-често снима на Outlast и на Happy Wheels, както виждаме. И да, Forest има, да. И като цяло интересно ги прави клипчетата. Има си фейскам, всичко си има и 340 абоната, мисля, че само малко за това, което прави. Качва доста често. И може да се абонирате за него, ако искате и да го следите. Пак си има и той Facebook страничка, ето тук може да я видите, ако искате да се свържете с него. И да, това мисля, че е за него. Така. Следващия, който искам да ви покажа е Бързака БГ. Той също прави с фейскам клипчета. Снима повече на, според мен, на страшни игри, ако мога така да ги нарека. Сега последно гледах ето това видео. Упс, малко така. Ето фейскам си има пак. Доста малко показване и лайкове събира, въпреки че качеството на клиповете му наистина е добро. И качва и често. Има и Twitch, явно и стрима, да. Прави и giveaway, както виждам. Така че може да се събните и за този, заслужава се наистина. Всички, които ви показвам сега и ще ви покажа, наистина се заслужават. Нека продължаваме напред. Следващия Митко Зъната. Мисля, че така се произнася. Последно е качил преди 3 дни, 6 дни, така. Гордо да качва често. И снима най-често на Minecraft, както виждате. Също мисля, че заслужава, прави клиповете интересни. Да, най-често снима на минигеймс в Minecraft. Има и Агарио, както виждате тук с Гири Никол. И като цяло канал му заслужава. Не виждам да има Facebook страница обаче, но може да му пишете, ако искате да се свържете с него от тук. И 57 абоната мисля, че са малко. Дори да е горе-долу нов в това, мисля, че му се получава за момента. Следващия, който ще ви покажа е Disable Play. Също много интересни клипове прави. Снима на Minecraft най-често. Най-често, да, има и други игришки, както виждате надолу, но най-често на Minecraft. Не мисля, че снимаше с фейскам той. Да, той не снимаше с фейскам, но пък е тук си има влог, че е качил преди 5 дни за нова година. Явно участвие в някакъв survival сервер. Да, има си и survival, така че това също е много добър избор. Играй CSGO, както виждате тук. Да, има и други всъщност
влогчета, както виждате, с въпроси и отговори, така че ако искате да разберете повече пък за него като геймър, може да изгледате неговите клипове с въпроси и отговори. Също мисля, че заслужава и може и скоро да направи 1000 абоната, не се знае, вие решавате това. Както виждате и стримва, така че може да разберете повече за него, като натиснете в канала му. Долу ще има линк към всички, които виждате в момента. Следващия е Play with Flay, мисля, че така се произнася. Интересни са му клиповете тук, даже още в този, мисля, че да, е с някакъв такъв по-интересен глас си го е направил. Много малко гледане събира за това, което прави, според мен се заслужава. Както виждате, не снима точно на Майнкрафт, но снима на много други различни игри. И се опитва наистина да прави интересни клипове, мисля, че му се получава, качеството му е добро. Звук има всичко, в смисъл добър му е звука. Добре си обработва видеотата, според мен, и показванията са малко на канала и абонатите за това, което прави. Има си Facebook страничка, човека може да дойдете и да видите и това. Следващия канал е на момиче, Петя Games, по-точно жена, така да кажем, да. И снима доста често, както виждате. Има си поредици, прави ги до... Не знам дали ги приключва за да прави нови, но както виждате, като почне една поредица си я прави до край. Снима на игри, които й харесват на нея. Надявам се и на вас да ви харесват. Например, тази игра е по филм, така че филма е доста интересен, би трябвало играта да е интересна. Гледах 1-2 епизода. Има и Call of Duty, ако за тези, които са фенове на това пък, защото мисля, че до сега каналите, които ви показах, нямаше Call of Duty, не съм много сигурна. И като цяло има наистина доста интересни клипчета и поредици, които може да следите. И снима често, качеството е много добро и мисля, че 63 абоната са наистина доста малко за клиповете, които качва. Може да разгледате канала и ако ви хареса да се сабскрайбнете. Следващия е Happy Gamer, който за момента има 700 абоната. Ако ви хареса, може и за него да се абонирате и да му ги направите 1000 или даже повече. Както виждате, той има влогчета, играе си най-често Minecraft. Има си оцеляване, survival. И прави рандъм клипчета от време на време, както виждам. Интересни ги прави, наистина интересни ги прави видеотата и си е добро и качеството. И всичко му е окей. Разбира се, не съм гледала всички клипове, за да ви кажа абсолютно всичко за един канал, но нямах времето да гледам абсолютно всички клипове. Бяха доста канали добри, но избрах тези. Може да влезете и да погледнете канала и разбира се, ако ви хареса да се абонирате. Всички, които ви показвам, си заслужават според мен. И последният човек, 9-тия канал е Skyline BG. Той също доста се старае и качва, въпреки че от една седмица не е качвал, но наистина клиповете му си заслужават. Има за сега около 300 абоната, но вие може да направите така, че да са повече. Качва си влогчета и фейскам, не съм сигурна дали беше той с фейскам също. Не, той не е точно с фейскам, но пък има влогове. Така че да. Може да му разгледате канала, интересни неща качва, старае се за клиповете си, за качеството и всичко и обработка. И да, всички канали, които ви показах, според мен си заслужават, щом ви казвам, че съм имала... Опа, това е за след малко, като стиглим CS-а. Щом ви казвам, че имаше към над 200, може би над 300 съобщения и съм избрала точно тези 9, наистина се заслужават. Така че ако си търсите някой, който нов да следите, може да разгледате тези канали, който ви допадне да се сабскрайбнете. Аз още не съм се сабскрайбнала обаче за тях, не знам защо, но вие може да го направите долу, има линк за всеки един от тях. Погледайте малко епизодчета и вече ако ви хареса наистина и на вас нещо, ако ви допадне, може да се сабскрайбнете и да почнете да ги следите, защото са пичове всички. И така, това мисля да е за каналите. Видяхте ги каналите. Надявам се да няма да се ръжите, но на този етап тези просто наистина много го заслужаваха. Не казвам, нали, че вие не се стараете за вашите клипове, но тези най-много ми допаднаха. И хора, това е един бонус канал, който не е точно геймплей. Той е един човек, който може да прави много добре, освен графичи на... Или как да кажа, да, графичи, рисунки на листове, така може да прави графичен върху стени.
Както виждате, тук има само 2 клипа, защото това му е новия канал. Имаше и... Упс, тук има и... Показва как ги рисува и разбира се в края готовите. Имаше и стар канал, който той ми прачи, но направо това новия видео, ако искате се сабскрайбнете за него, защото наистина има талант, рисува много добре. И обаче, доколкото разбрах, ще качи клиповете от стария си канал в новия, така че ще може да гледате и тях. Да, би трябвало да ги качи скоро. И тук има как рисува различни неща. Тоест тук има само 2 клипа, но да. Аз успях да изгледам и другите. Много добре ги прави. Той също направи на моя ник графит върху лист. Ето слагам ви го сега върху екраните. Прати ми го, а също така скоро до няколко седмици може би ще се опита да направи и графит на стена с ника ми. Така че очаквайте снимка в Facebook страницата. Затова може да харесате и да следите моята Facebook страница. Там ще посна графита върху стена, когато стане готов. И да, исках просто да ви го кажа като бонус канал, защото наистина човека има талант и много ми хареса как рисува тези графити. И може да се сабскрайбнете, той ще качва от време на време такива как ги рисува. И би трябвало скоро и да прехвърли клиповете от стария си канал. Така че да, окей, нека продължаваме с може би най-голямата награда или просто защото само един човек печели. Някой от вас ще спечели CSGO. Ако вече имате, може да дадете на някой приятел. Не знам, нека почваме с стиглянето на CSGO. И така, хора, сега ще стиглим победителя, който ще спечели CS. Копираме тук линкчето на giveaway, клипа. Лоудваме коментарите. Докато се лоудват, да ви покажа, това е Facebook страницата ми, може да я харесате, за да получавате известия. Когато качвам, пиша нещо, защото тук качвам доста информации, които ги няма в канала, защото все пак са записани постове. Например, когато имах... Аз също казвам кога ще качвам клип, точно в колко часа казвам и така нататък. Бях написала и тук, че ще се забавя малко с това победителите, клипа за победителите, защото не очаквах наистина толкова съобщения. В момента не са 76, просто не знам защо бъгва, постоянно ми влиза толкова известията. Постоянно са 99. Но както и да е, успях да прегледам абсолютно всички коментари. Не коментари, а абсолютно всички канали, които ми дадахте и които видяхте по-малко. Избрах точно 9, които според мен наистина заслужават. И да може да оставите едно лайкче на страницата и да ви натиснете, там имаше някъде опция, за да ви излизат новите постове, да ги виждате първи, защото качвам доста неща, които не може да намерите другаде. И да, мисля, че вече са се заредили коментарите, дайте рим. Окей, сега ще изберем един, който ще спечели CSGO. Само един коментар трябва да има човек и нека да им кой ще следва. Той е Гецата BG, един коментар. Любимата му поредица е Нагарио. Ето нещо ново четем. И весели празници на всички, въпреки че минаха, но надявам се да сте си ги прекарали добре. Този човек, неговия коментар е 302 на трета страница, ако искате да го намерите. Гецата BG печели CSGO акаунта, не акаунта, CSGO играта. Ще му я прехвърля през Steam, ние ще се разберем. Аз ще му пратя и след малко съобщение. Все пак да видя... Да, не е фейк акаунт. Както виждате, има доста хора, за които си абонирал. И надявам се видеото да ви е харесало. Дано да няма сърдичи, ще има пак giveaway, томболи, всякакви други работи. Пак показвам каналите, то в описанието ще ги има. Мисля, че доста разказах за тях. По това, което аз съм видяла и което ми е направило впечатление. И може да си ги видите и да, ако искате да ги последвате, смисъл да се абонирате за тях и да ги следите. Честито на спечелившите, които спечелиха Steam кодове, с тях ще се разбира, аз съм ви вече писала, те просто трябва да ми отговорят, ще им дам кода. И сега и на Гецата ще пиша, за да се разберем кога да му дам CSGO. И така, надявам се, че клипа ви и цялата томбола ви е зарадвала. Ще има, разбира се, още томболи, така че само може да очаквате. И ако все още не сте се абонирали, се абонирайте, защото продължаваме с клиповете. Това беше от мен за сега и чао!